искахме да споделим с участниците практически работещи начини на работа с млади хора по различни теми, свързани с рисково поведение на юношите. Я благодарен фонду Стефана Батори за предоставленную возможность поучаствовать в таком замечательном семинаре, пообщаться с коллегами, узнать что-то новое и поделиться тем опытом, который у нас уже есть. Това е изключително важно, защото родителите, учителите и обществото сме хората, които могат да играят подкрепяща роля за това децата да вървят в правилната посока и да се справят сами със себе си, сами с проблемите, които днешния ден, тук и сега, Мне бы хотелось помогать этим людям еще до того, как им потребуются консультанты по химической зависимости. Това е също позитивна профилактика, т.е. такава, която не се състои в уплашване, в забрани, вказване на децата, че не бива да правят нещо, а такава, която им създава възможност да ползват алтернативи. Изключително съм благодарна за тази възможност, защото в тези 5 дни научих много ценни за мен и за моята работа с децата практики и техники. И искрено се надявам, че те много скоро ще намерят място в моята работа с тях. Особено ми беше полезна работата с практическа насоченост, в която ние участвахме и трябваше да минем през машината на времето и да вземем позицията на самите деца. Това е много полезно, защото тогава ние истински можем да осъзнаем тяхната гледна точка спрямо проблема и по този начин да им помогнем. Това мисля, че е интересно за тях, но също и трудно, защото те са възрастни от една страна, а при това са и професионалисти, т.е. тяхното разбиране, съзнание, знания по тези проблеми, убеждения, ценности са вече много по-широки и така доста втвърдени. А тук се налага от време на време да влязат в кожата на деца, на тинейджери, да си спомнят какви са били преди години или да си представят виждане на техните възпитаници сега и да участват като деца. Също така изключително полезна беше за мен и възможността да контактувам с много специалисти в тази област, които заедно с мен посетиха този семинар. Обменихме много опит, много идеи, много мисли. Мисля, че ще използвам в максимална степен всички тези нови знания, които аз съм получила за работата си с децата и разбира се, смятам, че от тук нататък аз трябва да положа усилия да работя не само с децата, но и с техните родители. Няма нужда да се прави профилактика на разни видове рисково поведение. Не правим профилактика на употребата на алкохол, на наркомания, на насилие, а сме привърженици на една такава комплексна профилактика и също така неспецифична, т.е. предназначена за всеки, за всички целеви групи. Смятаме, че това е в състояние да предпази младия човек от рисково поведение. Надявам се, че тази практика ще се разпространи в България, че ще навлезе в българските училища и много педагози ще могат да се ползват от нея. Впечатленията ми от обучението са доста добри, тъй като учителите са доста добри. Те много умеят да предразполагат цялата група, знаят много нови неща.
които ние няма откъде да ги научим. Мисля, че има много реален шанс да се създаде една стабилна мрежа за взаимодействие, за обмяна на добри практики и информации. Вече в момента е създадена група в Facebook, която ще обединява всички участници на този семинар. Това вероятно ще бъде отворена група, така че мрежата ще може да се разраства и да включва все по-нови хора. Има също вече идеи за други нови семинари в България, на което надяваме се, че ще стане рано или късно. Myślę, że przede wszystkim dobrego kontaktu i dobrych relacji z dziećmi, zadowolenia z pracy i uśmiechu dzieci, gdy z nimi pracują. Бихме искали да им пожелаем добър контакт с деца, с млади хора, с които работят и удовлетворение от тази работа, а също така и усмивка на децата, които работят с тях. Аз също бих искала да им пожелая да имат смелост, да си спомнят себе си като деца.